И здравейте, дами и господа, днес ще правя клип как да си направите говеждо месо, без да използвате пещ. За целта ще ви трябва тази хубава машинка и стрели. А другия път ще ви покажа как се прави. Слагате това тук и чакате говеждото да и сега да проверим какво са останали. И добре, това беше от мен. Дано ви е харесало. Довиждане!